Здравейте! Отново е вторник и вие отново сте с мен, Димитър Бочев. Днес ще поговорим за една тема, която от седмици не губи актуалност. Това са гражданските протести из цялата страна. Може би вече ви е писнало да ви говорят за тия протести, но аз ще се опитам да разкрия някои техни аспекти, които са до голяма степен невидими, струва ми се дори за коментаторите. А там, където са невидими, тези аспекти се премълчават по корисни цели. Разбира се, че е легитимно една политическа сила да използва политическата ситуация в свой интерес. В този смисъл аз не мога да опреквам една или друга партия, че се стреми да извлече дивиденти от напрегнатата днешна ситуация у нас. В белите държави обаче тези процеси стават по легитимен начин, докато народна земя това става по един задкулисен и недемократичен път. И социалните мрежи и медиите са пренаселени с коментатори и коментари, които обясняват печалното социално положение в страната ни с демокрацията. Обяснението е тъкмо противоположно. Не демокрацията ни доведи до днешните беди, доведе ни недостига на демокрация. След промените най-проспериращите западни държави, Евроатлантическата общност, Съединените щати, ни подадоха икономически ръка, предложиха ни икономически модели за възраждане на похитената от комунистическото господство българска икономика. Всичко това те направиха безкорисно и безвъзмездно. Вместо да се възползваме от тяхното дружелюбие, ние тръгнахме да реанимираме социално-политически модели от до Марксово време, отдавна отречени от модерните държави. Ето защо социалната обстановка у нас напомня до припознаване печалните сюжети на Дикенс. Ние виждаме, че в крайна сметка тези протести се коренят в отсъствието на реформи и става така, че приказките за реформи, декларациите за реформи подменят самите реформи. Струва ми се, че ако не сме се реформирали и икономиката, и държавата, то е защото държавният апарат, държавната администрация печели именно от отсъствието на реформи. Една реформирана политическа система предполага прозрачност, а в прозрачна обстановка се краде и злоупотребява много по-трудно, отколкото в този батак, в който се намира в момента страната ни. Наистина тази непрозрачност, в която тънем днес, е хранилка за нашата държавна машина. От тук и нежеланието, липсата на политическа воля и на реформаторски дух. Парадоксално е, че реформи трябва да проведат
и въведат тъкмо онези, които нямат никакъв интерес тези реформи да се състоят. Интерес от реформите има редовия гражданин, има националната ни интелигенция, но не и политическата ни класа, която се обогатява за наша сметка и ще продължи да го прави чак до тогава, докато ние, гражданите, не е заставим да реформира и себе си, и националната икономика, и целия административно-политически апарат. Благодаря ви.